Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. И у нас в 8. Фирмата изпълнител на ремонтните дейности на участъка край Аксаково, където стана катастрофата с автомобил на НСО, не е била информирана, че в района тъкат следствени действия. В деня започва, оттам обясниха, че ремонтът се е извършвал по график, като заявката е получена още на 2 май. Процесът по започване на ремонтните дейности е започнал след празниците, на 8 май. Ремонтът предизвика множество коментари в публичното пространство, а регионалният министър освободи шефа на областното пътно управление във Варна и началника на отдел ремонти, след като служебният премиер поиска незабавна проверка. При нас в Сдружението не е получавана информация, изрично указание от ОПО Варна да спираме или да прекратяваме дейностите по възлагането за съответния месец. Да разбираме, че от АПИ Варна не са ви информирали, че тук текат следствени действия. При нас не е получавана такава информация, нито устно, нито писмено. Възстановено е движението по магистрала Струма в участъка, в който снощи катастрофира камион с боеприпаси. Инцидентът стана около 19 часа. Камионът пука гума, шофьорът губи контрол над него и се удря в мантинелата край Мало Бучино, посока София. Пристигналият на място екип на спешна помощ установява, че шофьорът е добре, но вследствие на инцидента е вдигнал кръвно, не се е наложила хоспитализация. Участъкът остана затворен в продължение на часове за разчистване, движението се пренасочваше през Владая. От Министерството на отбраната съобщиха за БНТ, че най-вероятно камионът е натоварна частна фирма и Министерството няма отношение към него. Повече информация се очаква днес от Министерството на вътрешните работи. Българска делегация, ръководена от президента Румен Радев, ще бъде на посещение във Ватикана и Италия днес и утре. По традиция, в навечерието на Деня на светите братия Кирил и Методий, българската делегация е приемана на аудиенция от главата на Римокатолическата църква. В първия ден от посещението си Румен Радев ще участва в откриването на офис в Рим на Европейската организация за публично право, както и в представянето на изложбата Атон в рисунки и фотографии. Утре Румен Радев и българската делегация ще бъдат приети на аудиенция от негово светейшество Папа Франциск. По-късно в базиликата Сан Клементе, където светите братя Кирил и Методий са служили за първи път на славянски език, държавният глава ще присъства на божествена света литургия. В Американския сенат беше обсъдено следвоенното бъдеще на Газа. Държавният секретар Антони Блинкен заяви, че ако се наложи, редица страни биха могли поне временно да играят важна роля в следвоенна Газа по отношение на поддържането на сигурността в палестинския анклав. Той отговори на въпрос дали Саудитска Арабия, Обединените арабски емирства имат капацитета и волята да управляват ивицата Газа. По време на изказването си Блинкен многократно беше прекъсван от намиращи се в залата пропалестински активисти, които го апострофираха от място заради американска политика на подкрепа за Израел. Заседанието беше прекъсвано най-малко 6 пъти при встъпително слово на американския първи дипломат. От самото начало сме решени да направим две неща. Първо, да сме сигурни, че Израел разполага с всичко необходимо да се защитава, така че 7 октомври никога да не се повтори. Но същевременно сме загрижени за защитата на цивилни граждани и техните хуманитарни нужди. От първия ден настояваме и оказваме натиск над Израел, за да се уверим, че има достъп, доставки, разпределение и слагане на край на конфликта. Всеки един ден през последните 8 месеца работим върху това да се опитаме да подобрим условията за всички попаднали под този ужасяващ кръстосан огън на Хамас. Особено децата, жените, невинните мъже, които страдат ужасно. Сингапурските авиолинии се извиниха след като пътник почина, десетки пострадаха при силна турбуленция по време на полет. Самолетът с 211 пътници и 18 души екипаж кацна аварийно в Бангкок. 73-годишният британец почина вероятно от инфаркт. Главният изпълнителен директор на авиокомпанията изказа съболезнование на семейството на жертвата и ранените. Той съобщи, че 143 души са пристигнали успешно в Сингапур, а други 79 остават в Бангкок. Сред тях са двама от ранените, на които е оказана медицинска помощ, както и техните семейства и близки, които са били в самолета. Полетът е бил от Лондон за Сингапур.
Сега следва прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Още новини в 9. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.